Областна дирекция на МВР провежда регулярно специализирани полицейски операции на територията на областта. Такава беше проведена и на 8 септември, в петък, на територията на Крумоврат, в село Качулка, бе установена нива с засети канабисови насъждения. Установените канабисови насъждения са общо 86 тръка. Общото тегло на засетите канабисови насъждения е 950 кг. Лицето е установено. Впоследствие са извършени процесуално следствени действия в неговото жилище, където са установени сухи съцветия с тегло около 12 кг.